За да започнеш да инвестираш, е добре първо да знаеш защо го правиш. И не е толкова просто като искам да печеля повече пари. Има 5 основни причини, поради които би искал да започнеш да инвестираш, и тук ще разгледам всички тях. Хората обикновено попадат в два лагера. Или не знаят причините, поради които някой би инвестирал и затова не си правят да го направят, или смътно осъзнават, че трябва, но понеже нямат яснота защо, не са достатъчно мотивирани да започнат. Сега ще се поставя в третия лагер. Лагера на хората с кристално ясни причини, които лесно се превръщат в действия. Както споменах, има 5 основни причини да инвестираш. Първата е, че може да искаш да увеличиш своето богатство, за да достигнеш определена сума за конкретна цел. Забележи, че казах конкретна. Твърде често виждам хора, които инвестират в активи, които не им носят никакъв доход, като наем или дивиденд, нямат план как да се възползват от печалбите и не знаят кога или дали изобщо ще продадат, което според мен не е окей, особено за начинаещи. Но ако имаш конкретна цел, например да построиш къща, това променя нещата. Напълно приемлива стратегия е да избереш определени видове инвестиции, които смяташ, че ще нараснат значително през следващите години, да инвестираш в тях и да чакаш. Дали ще инвестираш всеки месец от заплатата си или ще водиш еднократна сума пари, това не е толкова важно. Идеята е да имаш план и цел. След като твоите инвестиции достигнат хикс въпросната сума, необходима за построяване на къща, например, продаваш тези инвестиции, построяваш къщата и си постигнал целта си. Същото може да се направи за образованието на децата ти или каквато и друга цел да имаш. Втората причина е инвестирането за пасивен доход. За разлика от предишния случай, тук идеята е да купуваш активи, като имоти за отдаване под наем или акции, изплащащи дивиденти, които ти носят доход месец след месец и да ги държиш завинаги. С този доход можеш да направиш едно от 3 неща. Първо, да допълниш доходите си от работата си. Второ, да реинвестираш парите, за да увеличиш своите инвестиции и бъдещия пасивен доход, което е известно като лавинообразен ефект, за който ще говоря по-натам. Трето, да използваш пасивния доход, за да платиш за живота, който искаш да живееш, като по този начин постигнеш финансова свобода, който обикновено е последният етап от пътя на един инвеститор. И трите цели са постижими с правилните инвестиционни инструменти и това е основен мотиватор за много инвеститори, включително и за мен. Крайната цел е да имаш машина за пари, която никога не спира и покрива всичките ти разходи, докато ти си свободен да живееш живота, който искаш. Тази причина за инвестиране се припокрива с третата, а именно инвестиране за пенсиониране. Въпреки това, те не са едно и също, за това ги разделям. Някои хора следват нещо известно като правилото на 4%. Според него не инвестираш за пасивен доход, а продаваш 4% от своите инвестиции всяка година, след като достигнеш времето, в което искаш да се пенсионираш. Идеята е, че ако правиш това, парите ти никога няма да свършат. Аз не го практикувам и като цяло съм против него, освен в случаи, в които нямаш избор, но това е тема за друго видео. Все пак много пенсионери на Запад го практикуват, затова го включвам тук. Друг начин да финансираш пенсионирането си е чрез вече обсъдения пасивен доход, който покрива разходите ти. Тук обаче много хора може да попитат, но чакай, аз вече имам осигурено пенсиониране от държавата. Защо да се занимавам въобще? Това е тема, която можем да разглеждаме с часове, но ще ти дам кратък преглед. Първо, аз вярвам, че ако парите ти така или иначе отиват в фондове, е добре да се научиш как да ги избираш, да харчиш възможно най-малко за задължителния пенсионен план и да правиш останалите инвестиции сам. По-голямата част от инвестициите на пенсионните фондове са строго регулирани, те инвестират в активи с много нисък растеж и, честно казано, са принудени от правителството да го правят. Основната причина за това е, че много правителства се финансират като държат твоите пенсионни пари в държавни дългови инструменти, което е нещо, което обикновено искаш да избягваш. Но за това ще говорим повече по-късно в наръчника, когато обсъждаме облигациите. Второ, ако говорим за пенсия от НОИ, там има два основни проблема. Първият е ниската раждаемост. Почти навсякъде по света населението старее, включително и в България. Това означава, че има все по-малко работещи хора, които трябва да осигуряват средства за все по-голям брой възрастни хора, за да може пенсионната система на НОИ да продължи да функционира. Вероятно с време ще има намаляване на пенсионните плащания или поне значително увеличаване на пенсионната възраст. В противен случай математиката просто няма да сработи. Невъзможно е с сегашното ниво на продуктивност един работещ възрастен да издържа 2 деца, себе си и 3 пенсионера. Така че или пенсионерите ще трябва да се пенсионират по-късно, да получават по-малко плащания, или трябва да се молим на роботите да дойдат и да работят вместо нас. Вторият проблем е, че
Парите от плащанията от държавната ти пенсия се обесценяват всяка година много повече, отколкото увеличенията в плащанията. Това е скрит данък, който бавно и тихо конфискува част от парите ти, докато правителството продължава да ги печата. Така че, докато номиналните пенсионни плащания или плащанията изразени в абсолютни числа може да са се увеличили, тяхната относителна покупателна способност или това, което може да купиш с тях, е намаляла. Това ни води до четвъртата причина да инвестираш. Да се защитиш от инфлация. Всеки знае, че просто спестявайки пари в банката, броят на нещата, които парите ти могат да купят, намалява с времето. Например, през последните 10 години кумулативната инфлация в България е 45,2%. Това означава, че ако си имал 100 000 лева преди 10 години, сега имаш 55. Тоест банковата си сметка все още ще вижда числото 100 000, но това е само илюзия, защото 100 000 от преди 10 години не могат да купят същото количество стоки и услуги. А това е официалната статистика, която е много оспорвана сред икономистите. Чул съм различни експерти да изчисляват, че всъщност загубата на покупателна способност от 40-50% се случва от началото на пандемията, реално в много по-кратък период от време. Сега си представи, че правителството е приело нов данък. От утре ще плащаш 5% на година от общата стойност на спестяванията си в данъци. И това е отгоре на всички други данъци. Щеше да се ядосаш, нали? Но по някаква причина, когато цените се увеличават с 5% всяка година, хората не изглежда да се притесняват толкова много, защото сумата, която виждат в банковата си сметка, не се променя и не плащат проактивно данъци на правителството. Но реално това е същото. Така че, сега, когато установихме, че не искаш подобна съдба за парите ти, как можем да се защитим от инфлацията и загубата на покупателна способност? Ами, чрез инвестиране. Когато държиш парите си в банката или под матрака, те не работят за теб. Но когато купиш недвижимо имущество или добре управлявана компания, те генерират паричен поток и нарастват в стойност, което ти позволява не само да запазиш стойността си, но и да надминеш инфлацията. И петата и последна причина, поради която може да искаш да инвестираш, е запазена само за хората, които мислят дългосрочно. За тези, които искат да оставят някаква форма на богатство на децата си. Както вече установихме, ако просто спестяваш пари в банката или получаваш социални осигуровки, след няколко десетилетия децата ти няма да имат нищо. Но, ако инвестираш разумно, ще можеш да им осигуриш значителна помощ в живота и дори да бъдеш потенциално запомнен от поколенията като създател на семейното богатство. Сега, знам, че това звучи бомбастично и претенциозно, но всъщност не е. Дори ако инвестираш част от заплатата си в продължение на няколко десетилетия, след това живееш от доходите, без да продаваш инвестициите си, а след това децата ти наследят активите ти, все още можеш да им осигуриш милиони левове, ако инвестираш разумно. Само $1000, инвестирани в много базов фонд, като S&P 500 през 1920 година, биха нараснали до $2 193 000. И това е коригирано спрямо инфлацията. Така че става дума за реални пари. Представи си, ако твоя прадядо беше направил същото. Колко по-лесен и по-богат би бил живот ти сега? Ясно е, че това няма как да се случи в България в конкретния период. Но сега вече е възможно и оправдания, като няма информация или комунистите не ни дават, са несъстоятелни. Ти можеш да дадеш това богатство на внуците си. Не знам за теб, но това за мен е изключително мотивиращо. Добре, сега когато знаеш 5 основни причини за инвестирането, в какво можеш да инвестираш? Това ще е темата на следващото ни видео, което можеш да видиш като кликнеш ето тук.